И тази година решихме да караме Коледа в Трявна. То май не стана навик, ама миналата година 2013 ни хареса и тази година решихме да повторим. Времето си беше хубаво, тъкмо за разходка, за курортче, за почивка. И така. Решихме и тръгнахме по 12 часа да видим как пее елхата, има ли много хора, въобще красотата на Трявна. Хубав, наш, роден, български, балкански град. Разхождаме с Мегито, гледаме красотите, радваме се и ни е хубаво и приятно. Но малко сме изненадани, че почти никакви хора не срещаме. Все едно е обикновена, нормална вечер. Сега Владо ми звъни, ама няма да му дигна, защото имам по-важна работа. Защото като идем до елхата, кой сняга? Вижда се кулата и елхата в центъра на града. Този път квартирата не е при Милена, а е в самия център, малко над съдебната палата. Близо и до гробищата, ама то е друга тема. Сега гледаме красотите. Всички дървета, магазини са празнично украсени, светят, създават настроение, но хора няма. Явно са си по къщите, а курортистите, туристите ще излязат утре по светло. Времето е пролетно. Аз нямам непрекъснато. Има една малка групичка с деца, сигурно и тя са от Варна. Вече сме на самия площад, до кулата и до елхата. Мегито ни издържа и тръгва да се разхожда край самата елха. Сега ще чуем и песента на Коледа. Предната година пак я записахме, само че идвахме от към мостчето и имаше повече хора. Тази кръчма тук беше пълна, бяха излезли, пееха, играеха и се веселиха. Тази година е празно. Но българщина строи от всякъде. Следващия навлек, който звъни по телефона. Тук вече си отиваме. Бяхме на площада, видяхме го и е време да си ходим. Отиваме към нас. Тръгваме по обратния път. Шоуто сме си ни. И наистина ние сме си шоуто. Самички към къщи. Това е съдебната палата, осветените, украсени лампи. Но утре ще е хубаво, ще има хора със сигурност. Тук правят ремонт, ама добре, че е вечер и не се вижда и не намалява красотата на града. Дори една кола мина.
Сега да се поразходим малко в центъра и около квартирата. Старинни къщи, павирани хубави улици, геранчето, частна църква, от която Мегитос излиза. Още в старинната част. Ето ме и мен. Паметник и е време да се прибираме. Време и за почивка.